Здравейте всички обикалящи в търсене на нови завладяващи места, които да ви оставят поредния уникален спомен. Именно днес съм ви подготвил едно такова място, което е много интересно и необяснимо до ден днешен. Има много теории, но коя ли е вярната? А дали няма и още за които не знаем? Скъпи приятели, днес ще се запознаем с таинствените скални ниши край село Ночево. Ако пък получавате някаква стойност от видеята и труда, който съм вложил в тях, може да ме подкрепите, като харесате и се абонирате за канала с камбанката. Също така може да посетите една от най-големите български фейсбук групи "Красиви места от България", в която може да споделите вашите снимки и видеа от цялата страна. Линк ще намерите в описанието. Благодаря, а сега към епизода. Правим един голям скок от границата с Гърция и отиваме директно в Родопите. Ако сте пропуснали предната серия за изкачването на връх Конгур, може да наваксате от линка, който ще изкочи сега на екрана. Беше си наистина предизвикателство за мен, но пък ми подейства много мотивиращо за последващите върхове. Гледайте, няма да съжалявате. Село Ночево, към което се насочваме, се намира на 60 км или час и 15 минути от Пловдив. От София специално до тук ще дойде малко повече и възлиза на цели 3 часа път. Понеже тази местност е изключително пълна с природни забележителности, коя от коя по-интересна и мистична, може да го комбинирате с други обекти и да си направите трипче с локация Пловдив или Асеновград, или пък друго място по ваш избор за стартова точка. Толкова с логистиката. Скалните ниши, които днес ще посетим, са Пармак Кая, разположени са много близо до Емин Чауш Махала, и Ин Кая, разположени са малко след село Ночево. По Google Maps излиза само село Ночево, но подробни туристически маршрути може да намерите в къде.си, както неведнъж съм казал в този канал. Много е удобно и е тествано в полеви условия, така че силно ви препоръчвам. До двете места се стига лесно с кола, а след това има леко преходче. Първата спирка, която ще направим, е Пармак Кая. Така са нарекли местните, което в превод означава скалата с каменния пръст, или поне това успях да намеря като превод. След като се отбиете вдясно от пътя, преди табелата за село Ночево, се спускате и след 100 метра се стига до края на пътя. Там си оставяте колата и тръгвате по пътеката към скалата, която се вижда в далечината. После ще посетим и Ин Кая, но по-далеч, защото времето си беше доста по-напреднало, но нека да го караме едно по едно. И ето, че идваме до въпроса, който най-вероятно се питате в момента. Какво е толкова интересното на скалните ниши? Здравейте, приятели, намираме се на едно много яко място, до село Ночево. Буквално в момента, в който влезете в селото, спирате колата горе-долу до последната къща и след това имате да извървите една 5 минутка по пътека, тя се вижда от мен, и ще ни отведе тази пътека до едни скални ниши, които нямат теоретично обяснение как са направени, защо са направени, кога са направени. Затова представляват изключително голям интерес, но доста време искам да ги посетя и сега отивам точно към тях. Ето тук трябва да е пътеката. Малко е стръмно, така че може да внимавате. Има две пътечки, изберете долната. Там в далечината се намират скалите. Между другото, преди може би 30-40 минути валя дъжд. Но поне е прохладно и се налага в някакъв пек да го вървя това нещо. Ето е скалата. Вау! Ето ги нишите. Първо е хубаво да спомена, че подобен тип ниши са разпространени най-вече в централната част на източните Родопи, като има места, където се срещат поединично и такива, на които са групирани. Почти всички от тях са с трапецовидна форма и са скално изсечени. В Родопите като цяло има много изсечени в скалите форми и древни паметници, шърпани или друг тип помещения с различни предназначения. За някои от тях се смята, че са били погребални съоръжения на тракийските племена, а други са служили за водоеми. Скалните ниши, които днес разглеждаме в епизода, в повечето случаи са издълбани на голяма височина върху отвесните стени на видни отдалеч канари или масиви. Най-често нишите с височина до 80 см и дълбочина от 20 до 40 см, като са регистрирани в групи от 3-4 до над 100, дори стигащи до внушителните близо 500 ниши.
Важното тук е да се спомене, че българската археологическа наука е локализирала над 1500 отделни единици към 2001 година. Този брой нараства до 3000, а действителният им брой е 4200 единици и все още техният брой продължава да нараства с времето. С няколко думи, броят им е огромен, а загадките и въпросите още повече. Трапецовидните ниши са изсечени главно във вулкански скали и рядко в зеолитни скали и варовици. Броят са някакви неща, така че и птиците тук наблюдават какво правя. Имайте го предвид, занимавайте. Аз казвам го и в същия момент падам, разбира се. Ето ги въпросните скални ниши. В повечето от регистрираните случаи на различните обекти трапецовидните ниши са разположени така, че да бъдат трудно достъпни за човека, без да бъде използвано помощно съоръжение. Не се следва също така и някаква определена посока или ориентация за изсичане върху скалната повърхност. Датирането и интерпретацията на скално изсечените трапецовидни ниши представлява огромна загадка и все още е проблем за българската археологическа наука. Има много теории, както може би най-популярната и най-лесно предположимата е, че се касае за паметници с култов характер. Дали това е така и въобще как може да се докаже, няма как да разберем и едва ли ще узнаем. Това е някаква пещера, която е с видим край, мисля. Ето горе камъните. Така. Да, между другото наистина внимавайте. В момента както е мокро и се хлъзга много. О, тук. Значи имаме две високи скали и на лявата и на дясната има издълбание в скалите ниши, което е много интересно, защото са под някакъв ъгъл, който честно казвам не знам какво скеле и трябва да е било издигнато да се направят. Например, много интересно, мен само да завъртя. Ей този камък е там, колко е напукан и всеки момент буквално може да падне между другото. Скалата е под наклон. Мисля да пусна дрона сега отблизо, да се види много по-добре. Брутални са. Но ето и някои от другите хипотези, които се борят да намерят логическо обяснение на това, което намираме днес. Първата от тях е, че трапецовидните ниши са служили за гробни съоръжения, в които са били поставени погребални урни, но следи от такива ритуали и действия не са били намирани, защото нишите са били винаги откривани празни. Друга хипотеза е, че посветителната обърност при траките, която е била задължителна за всеки младеж, който става мъж, е той да издълбае скална ниша и така той показва не само смелост и ловкост, но и участва в сътворението. Вярвано, когато слънцето огрявало нишата. Просто внимавайте като слизате. Това го казвам, защото е валяло доста по-стръмно и опасно. Казах. Определено внимавайте с обувките. Почне с обувки. В принцип доста стабилен, но... Добре, показвам. Микросцепление. Най-баца. Не са много подходящ в момента обувките, но не мислех, че е чак толкова значим терена. Питах се просто качи малко по-нагоре. Има възможност, мисля, пътеката наистина е окей. Обаче просто наистина внимавайте, защото, както казах, ето, забърсах малко нещата, но... Да. Успях се излюпкам на един камък. Не е проблем, обаче може да стане по-голям проблем. След като видяхте как паднах цели 3 пъти само в рамките на минута и половина,
е хубаво да имате предвид мъхестото покритие на камъните, особено когато е валяло. А сега нека да продължим и с останалите хипотези за предназначението на нишите. Още една интересна хипотеза е кодови послания, които са били маркер, вероятно свързан с древния добив на злато. По данни, някои от скалните светилища в Родопите са функционирали още 7000 години преди Христа, а цялостната система е била създадена през втората половина на халколита, около 5000 години преди Христа. Трапецът е важна форма за епохата на халколита, в която основите на жилищата и храмовете са били трапецовидни. Но ако тази хипотеза се доближава до истинското предназначение, то защо са били нужни толкова много наброй издълбавания, а не просто една ниша, която да маркира мястото? Път намира и още една интересна интерпретация, която е свързана с религиозните представи на праисторическия човек и разбирането му за така наречената входна врата към отвъдният свят с формата на трапец, където душата на покойника се завръща при свещените прародители. Още една интересна хипотеза е, че нишите може да не са имали само символично значение, а за самото издяване на подобен отвор в скалата да са търсени някакви акустични или енергийни свойства. Това бяха едни от по-интересните хипотези за какво може да са служили, но сега нека да помислим и как са били изработвани. Като цяло няма много варианти, за които може да се сетим. Или спускане отгоре с приспособление, или с скеля отдолу. Но местата определено не са от най-лесните и е трябвало по-сложна конструкция, ако говорим за скели. Ако пък говорим за спускане, то изсичането е било доста трудно заради обратния наклон на скалата. Повърхността не винаги може да бъде достигната, защото по хоризонталата разстоянието е от 3 до 4 метра. Доста интересно, нали? А сега нека да ги направим още по-интересни. Стените на нишите са полирани, а полирането е техника, която не е използвана никога от древните траки, което прави нещата още по-загадъчни. Повечето ниши са изсечени под козирки, които са умишлено изработени или оформени, за да запазят тези паметници от природните стихии и ерозията, предизвикана от тях. Както виждате на кадрите, технологията е просто уникална и загадката е изключително голяма. Трапецовидните ниши не са били изсечени с железни инструменти, а за направата им са били използвани каменни инструменти и такива с костен връх. Измежду регистрираните ниши немалка част са недовършени, което позволява да се проследи технологията на тяхното изработване. Първоначално е издълбавана трапецовидната рамка, маркираща формата и размерите на нишата, след което самата ниша е изсичана отгоре надолу, като първо е издълбавана горната част на трапецовидната рамка до търсената дълбочина в скалната повърхност, а след това изсичането е продължавало до дъното на формата. След изложените в серията факти и предположенията, свързани с трапецовидните ниши, мистерията по тяхното създаване и тяхното предназначение продължава да витае с пълна сила. Надявам се серията да ви е харесала и да сте се амбицирали да ги посетите на живо. Докато размишлявате над видяното и сте все още под влиянието на мистерията, се подгответе за едно място, което ще посетя в следващия епизод. Мога да кажа, че това място беше отлагано поради една или друга причина над 2 години, но ето че дойде и неговият ред. Чао и до следващия епизод!